Псалом 2. А що се разоряват народите, и племената намислюват суета. Упълчват се земните царе, и управниците се наговарят заедно, против Господа и против Неговия помазаник, като казват: нека разкъсаме връзките им, и нека отхвърлим от себе си въжетата им. Тоя, който седи на небесата, ще се смее. Господ ще им се поругае. Тогава ще им продума в гнева си, и в тежкото си негодование ще ги смути, казвайки: но аз поставих царя си на Сион, светия мой хълм. Аз ще изявя постановлението. Господ ми каза: ти си мой син, аз днес те родих. Поискай от мене, и аз ще ти дам народите за твое наследство, и земните краища за твое притежание. Ще ги съкрушиш с желязна тояга, ще ги струшиш като гранчарски съд. Сега прочее вразумете се, о царе, научете се, земни съдии. Слугувайте на Господа със страх и радвайте се с трепет. Целувайте избранника, за да се не разгневи, да погинете в пътя, защото скоро ще пламне неговият гняв. Блаженни са всички, които се надяват на него. Абонирайте се, за да не пропуснете новите псалми.